начин да покажеш кой си без думи. Тук не говорим за помпозност, не говорим за кичозност, не говорим за сляпо следване на модата. Тук говорим за това как ние, излизайки от прага навън от къщи, заявяваме себе си пред обществото. Това, което искаме да кажем, това, което искаме да постигнем и как обличането и въобще визията, която имаме, дрехите, които купуваме, могат да ни помогнат в тази насока. Какво можем да направим и какво е важно, за да имаме 3 техники, така съм дала тук, един стилен образ, една стилна визия. Когато някой не види, да каже, дори на себе си или пък да го изяви гласно, ето тази жена има вкус. Значи, обличам се стилно или обличам се така, както аз искам хората да ме оценят. Харесвам се, защото поглеждайки се в огледалото, излизам навън, аз се харесвам. Това ми дава много енергия, това ми дава добро настроение, това ми дава себеизразяването, с което вие знаете, когато човек се чувства малко смачкан, малко неглиже, малко неустойчив в себе си, неуверен по-скоро, тогава няма как, излизайки от къщи, да покаже себе си в най-добрата светлина. И разбира се, когато имаме добро настроение, когато вярваме в себе си, не само чрез експертизата, която носим, а и чрез външния си вид, ние знаем, че всичко ще ни се получи по-лесно, най-малкото, което е, и разбира се, в по-добър вариант.